Черно море не винаги е било солено. Било е време, когато преди 8000 години това светското водно пространство е представлявало най-големият сладководен басейн на планетата. Около него са се групирали човешки общности, които са изградили тук цивилизация. Тази цивилизация, която е оставила в родовата памет на човечеството спомена за Златния век и ужаса от големият потоп. Изглежда това, което се описва във всички митологии, даже в Библията, като потоп, се е състоял именно тук или най-вече тук. В резултат на тектонични промени, които са довели до скъсване на провлака, разделящ шелководното езеро, което ще се превърне след това в Черно море, и от друга страна мраморно Средиземно море. Преди 8000 години катастрофа води до вливане с огромна сила, с дебит около 200 ниагари наведнъж на тежка, солена, средиземноморска вода в акваторията на това сладководно езеро. Това не е просто геологична катастрофа. Това не е само екологична катастрофа, която е свързана с соково отмиране на цялата популация сладководни живи организми, с превръщането им в ресурс за това шероводородно замърсяване, с което сега известно Черно море. Тук настъпват цивилизационни промени. Първата световна цивилизация, тази, която е дала облика и на европейския континент, която е дала импулси за развитието и на Шумер и на Древен Египет, тази цивилизация претърпява наистина тежък удар. Но тя не изчезва безследно. Нейни представители очевидно са се умели да отстъпят организирано от своите обиталища на около 60 км на изток от този бряг. Едно толкова познато място за варненци. Едно толкова древно място, че се губи в мъглата на праисторията. От тук е започнал походът на цивилизацията по Европа. От тук е започнало формирането на европейската идентичност. Това, което по-късно наричаме индоевропейски култури, индоевропейска общност. Тук се е състояло нещо велико – оцеляването на хората от Черноморската Атлантида. Това е един шедьовър на праисторическото изобразително изкуство. Една керамична златна купа от средата на 5-то хилядолетие преди новата ера. Тя е намерена от забележителния български археолог Иван Иванов по време на разкопките на прочутия варненски енеолитен некропол. Уникална е не само защото върху нея са изобразени с златна боя върху черно удивителни, оформени като динамичен квадрат, 4 носа на кораб. Може би ви се струва пресилено, но ние намерихме праисторически рисунки от другия край на Кавказ, от югозападния бряг на Каспийско море, където подобни кораби са изобразени в тещерни рисунки, датирани от преди 7500 години. Удивителното обаче е, че тук е въплатена творческата мисъл на хора, които са живели преди 7000 години,
които са имали интелигентност, не отстъпваща на нашата. Напротив, мога да кажа, че след като са оцелели в тези тежки условия, те очевидно са били доста по-високо от средната съвременна интелигентност. В крайна сметка, от тогава са минали не повече от 300 поколения. За тях, за това време, човешката мисъл е сумела да еволюира до съвременно си ниво на откривателско мислене и вдъхновение. Очевидно е, че творческият заряд на тези хора, вложен в тези изобретителни предмети от камък, кост, мед и злато, при това първото в света художествено обработена злато. Тази творческа мисъл е била на нивото на сегашна Нобелова награда. В този смисъл искам да подчертая, че по времето, когато в свещените земи на България е процъфтявала точно тази цивилизация, която аз наричам златно-каменна или ауролитна, точно по това време първата в света наука не просто се е формирала, а вече е била систематизирана в познание, което е повлияло по-нататъчното развитие на човешките цивилизации. Дала е системата от мерни единици на Шумер и на Древен Египет, дала е пропорциите, първата наука за пропорциите, които триумфират в великите пирамиди на платото Гиза, които са въплатени в мистерията на Сфинкса. Става дума за златното сечение, за първата формулировка на числото, което по-нататък ще бъде наречено Пи 3,14 плюс. Става дума за идея за числото корен квадратен от 2. Става дума в крайна сметка за неща, които ние възприемаме в момента като принадлежащи на сухата математика, но тя първо не е суха, второ е, може би, най-доброто поле за изява на истинската, изчистена от древоли човешка фантазия, човешки дух. Точно тази математика е позволила на Старото царство от Египет да направи шедьоврите на монументална архитектура, които и до сега не стряска. Великите пирамиди, от които се страхуват самото време. Царският лакът е мерната единица, използвана още през Старото царство от Древен Египет. Точно тогава, по времето на третата и особено на четвъртата династия, са построени най-впечатляващите пирамиди. Те свидетелстват за общоприета и призната мяра за дължина. Тя е в интервала от 52 см и 3 мм до 52 см и 5 мм и се подразделя на 28 равни части. Египтяните са ги наричали пръсти. 4 пръста образуват длан, а 7 пръста са 131 мм, точно колкото е ширината на златната плоча от гроб номер 4 на Варненския некропол. В същия символичен гроб от Варна, който е датиран с 2000-летия преди пирамидите, е открит и идолът, равен на 10 пръста, т.е. 187 мм, както и позлатената керамична купа, чийто диаметър е равен с точност на един царски лакът. Няма да сбъркат онези, които кажат, че мотивът, изобразен върху гениално създадената керамична златна купа от Варненския некропол, представлява символ на Слънцето. Да, наистина, динамичният квадрат, който е изобразен на нея, е соларен символ. Много често в ареала на тази златно-каменна цивилизация, за която говорим, която смятаме, че сме открили в нейната системна цялост, срещат се динамични квадрати, даже динамични пентаграми, т.е. петоъгълници, които изобразяват въртение. Връзката между диаметъра на тази купа, който е равен на един царски лакът, и мерните единици, на които е подчинено строителство на пирамиди, тази връзка е очевидна. Например, в конструкцията на Хеопсовата пирамида е вложена пропорция 440 царски лакъта основа към 280 царски лакъта височина. Обърнете внимание на този златен цилиндър от масивен метал. Погледнете.
еталонното разстояние, което е въплътено в този златен цилиндър и в вътрешния диаметър на биконичната гривна, се повтаря многократно не само в артефактите от гроб номер 4, но в почти всички останали символични гробове. Изображенията на египетските божества включват това. Ръка, свита фенук, стискаща подобен цилиндър. Можем да гадаем какви са били сакралните функции на този обект. Можем да правим дори научни разработки за това какво въздействие има върху физиологията и психиката на човек държането на подобни метални цилиндри. Но истината е, че за пръв път такъв цилиндър, какъвто откриваме след това в изображенията на богове и фараони в Древен Египет, се среща именно в легендарния гроб номер 4, символично погребение от Варненския енеолитен некропол. В прочутия гроб 36, където са открити само златни предмети без никакви човешки останки, има двойка златни бикове, фигурки, които са изключително интересни. Преди всичко те са пропорционални помежду си. Малкият спрямо височината на големия определя точно съотношение фи, стойност приблизително равно на числото 1,618 хиляди. Числото фи е преди всичко свързано с прочутото златно сечение, което доминира архитектурата и изобразителното изкуство на Древния Египет. Пред вас е много прецизно изображение на Сфинкса, гледан точно отстрани, с точните пропорции, които са дадени на каменната му плът. Можете да забележите, че отношението между височината до главата спрямо височината до нивото на гърба е точно златното сечение. Това само по себе си е уникално, защото до сега представите за генезиса на това знание, което е въплатено в легендарното златно сечение, винаги са го отнасяли много по-късно, някъде към 5 век преди новата ера. В случая става дума за 25 век преди новата ера. А истинският автентичен произход на пропорцията, наречена златно сечение, е от 45 век преди новата ера, от легендарната ауролитна варненска култура. Суперкултурата дава на Европа не само най-старото художествено обработено злато, но и най-древната наука за пропорция. Така предметите на най-старото златно съкровище дават представа и за най-древната наука на света, възникнала именно по нашите земи през 5-то хилядолетие преди новата ера. За сравнение, шумерската и древноегипетската култури се формират 15 века по-късно. По мнението на водещи световни археолози, като лорд Колин Ренфри от Великобритания и принц Микаси от Япония, това действително е първата европейска цивилизация. Защо ли този сенсационен факт е толкова неизвестен в самата България? Кой ми е интерес да не достигнем до самосъзнанието, че сме наследници на най-древната европейска култура? Кодовете на тази най-древна цивилизация са удивително естетични. Красотата очевидно има решаващо значение за креативността на тези забележителни творци от преди 7 хилядолетия. Хармонизирането на пропорциите за тях е творчески метод. В резултат се появяват произведения на изкуството с информационен заряд, който и днес е нетривиален, изненадващ и научно значим. Синергията на пропорциите омагьосва, но ако все пак пожелаем да се задълбочим отвъд предела на художественото въздействие, ни очакват нови изненади.
функции на тази златна плоча, например, ни позволяват да разшифроваме кодовете на динамичния квадрат, изобразен върху позлатената керамична купа от същия род номер 4. Този най-древен соларен символ е в основата на генезиса на бъдещата индоевропейска култура, чието изглед започва на Черно море. Слънчевият знак на динамичния квадрат е код на забележителна пропорция, определена от съотношението между дължината и ширината на златната плоча. Пропорциите на златната плоча от алгоритм на Варна са 4 височина, 3 единици основа. Същата пропорция виждаме в сечението на прочутата Хефренова пирамида, втората по големина, всъщност втората построена непосредствено след пирамидата на бащата на Хефрен, Хеопс или Хуф. Върху вътрешната повърхност на керамичната купа от гроб номер 4 на Варненския некропол откриваме един забележителен екристичен дизайн, синергия на пропорциите, която ражда един изключително красив динамичен квадрат. Всъщност динамичните квадрати са сред най-древните индоевропейски символи. Смята се, че те са свързани с свещеното знание. Дава ли се възможност да се работи с питагорейски триъгълници 4000 години преди раждането на самия Питагор? Този подход би могъл да ни доведе и до доказателство на прочутата Питагорова теорема 40 века преди великият основател на математиката. Неотдавна проведохме експедиция в Черно море с участието на професор Петко Димитров и на професор Бил Райан от Колумбийския университет в Нью-Йорк, който ръководи лабораторията Ремонт Дохарти по изследване на земната повърхност, включително на океанското дъно. Можем с гордост да кажем, че точно тази експедиция намери доказателство за това, че потопът се е състоял именно в Черно море. След множество сондажи ние стигнахме до старото дъно на старото Черно море, което е било на времето най-големият сладководен басейн. Още в далечната 1984 година професор Петко Димитров от Института по океанология към Българската академия на науките издига една смела хипотеза, че библейският потоп се е случил точно тук в Черно море. Година след това те успяват да открие на 93 метра дълбочина, на около 60 км от сегашния бряг на Черно море. И навътре в морето този удивителен артефакт е една купа, чиния, която той на сега и като предизвикателство нарича чинията на Ной. Да, наистина нашите проучвания датират твърде отдавна, особено така наречените стари брегове на Черно море. Ние ги диагностирахме още 77-8-9 година и това за нас, разбира се, беше едно предизвикателство да намерим геоложки доказателства за каква е станала катастрофа в Черно море. И наистина всички геоложки доказателства говорят, че преди около 8000 години в Черно море, в Черноморското сладководно езеро набуват океански води през Босфорския парк. Естествената Босфорска страна е скъсна и в Черно море, в Черноморското езеро нахлуват огромни количества отворени океански води, които водят до една екологична катастрофа в Черно море. Биологическа и екологична катастрофа. Още в тази прадревна епоха хората са използвали точни пропорции, с които да създадат концептуалния модел на това, което после ще изваят от варовик или от клина. Удивителното е, че съотношението между външния диаметър на купата и диаметъра на нейната основа е точно 5 към 3. 3 и 5
са две поредни числа на Фибоначи, за тези, които се интересуват от естетиката на числата. Съотношението между вътрешният диаметър и диаметъра на основата пък е точно 10 към 7. Искам да кажа, че такова съвпадение на пропорции е просто немислимо, ако трябва да си представим, че чинията е правена интуитивно, че е правена от неумели мозъци, които да ръководят съответните ръце. Но обстоятелството, при което е намерено, и възможността при едно ново експедиционно усилие да намерим нещо подобно, макар да мислим, че всъщност в акваторията на Черно море тепърва предстои да се откриват нови сензации. Нашето мислене галопира естествено и други посоки, в други измерения. Ние се опитваме да покажем връзките, които съществуват между цивилизацията от енеолит на Варна и великите строежи на египетските пирамиди, а още преди тях цивилизация на Шумер. Много е възможно дори на североизток, до Римската котловина, където са намерени аналози на идолите от Варненския некропол, да се е простира в сферата на влияние културно, иновационно и влияние на интелекта, който е роден тук и който е оплодотворил много други велики култури. Вижте тези два керамични съда. Те са толкова близки по форма, а може би и по функция, че човек би казал, те са реплики на тук. Истината обаче е много по-интересна. Единият от тях се появява през 5 хилядолетие преди новата ера, в страната на изгряващото слънце, далечния изток, на 8000 км от мястото, където по същото време е възникнал другият. Става дума за ареала на Варненската цивилизация, разположена на западния бряг на Черно море, докато аналогът от културата Джомон, този прекрасен керамичен съд, който виждате рядом с Варненския, е от брега на Японска. Функцията на тези керамични съдове е близка. Изглежда, те са били светилници. Нещо трогателно има в факта, че дори в пътя си през мрак към вярвания отвъден живот, хората са носили светлина и са имали нужда от нея. Не случайно точно такъв керамичен съд се намира до главата на царя Жреч от гроб номер 43 на Варненския енеолитен некропол. Точно тук, в ареала на тази забележителна жълтно-каменна Варненска